Тъй като ми предстои едноседмична почивка и не обичам нищо от нещата, които ползвам в ежедневието си да ми липсва от козметиката, която е. В годините, където съм обикаляла по различни места, съм си заделяла различни опаковчици. Имам си такива за серумчета, ето за душ гелче или за нещо друго. Това съм си ги прибрала тук в тази турбичка. Това са ми нещата за път. Това ми е тоалетното мляко. Малко ще си допълня. Тя вече изглежда изключително стара и клета, но не върши работа. Това се слага ето тук. Тези са на Victoria's Secret, съм си ги купувала през годините. Изключително хубава работа ми вършат. И розовата вода и съм си я отляла от ето това шишенце. Ние също я слагаме вътре. Слагаме си две измиващи. Това е олио, ако реша двуфазно да се почиствам. Това ми е пяната за измиване в мини вариант на Medik8. Това е двуфазно почистващо за миглите. Един мини разтвор за лещи, тъй като аз нося контактни лещи. Нося също така малко лекарство в едни турбички от Ikea. Ние го слагаме и тук. Една мини паста за зъби на Marvis. Млякото ми за тяло, което ми е за път на Веледа. Душ гел в ето тази тубичка съм си сложила. Имам дори серум за лице на Shiseido, което вътре е оригиналния. Опс! Прибирам си серумът за лице, т.е. в това малко бурканче на Боби Браун някога е било. Имам дори маска. Тя е на Clarins, охлаждаща и хидратираща, особено подходяща за летните месеци. Тя е точно за един път. Това ми е олиото за коса. Много си го прибираме. Спрейче, което е за обем, пак за финни коси. И съм си също в малки разфасовки. Това ми е шампуана. Ето тук ми е балсама. Отреждаме си ги сега всички тези неща. Това е абсолютно всичко, което ползвам. Въобще не е малко. И за да не нося оригиналните опаковки, които, ето виждате колко са грамадни. Това няма как за път да го вземеш. Това ми е цялата козметика за едно пътуване.